продължаваме. За малката Алексо специално, за нейните прекрасни родители, за всички приятели и родини, колко е малка, колко е сладка малката Алекса. Алекса специално. Мама да прилича принцеса, мама да милува, ти да целува Алекса. Голяма да порасне, на мама да прилича принцеса, мама да милува, ти да целува Алекса. За майка принцеса Алекса специално, за най-щастливите родители. На мама да прилича принцеса мило, мама да милува, ти да целува Алекса. Голямо да порасне, на мама да прилича принцеса, мама да милува, ти да целува Алекса. Който има дъщеря, народога му е тя, то припаси на сърце и на мама сладка е. Който има дъщеря, народога му е тя, то припаси на сърце и на мама сладка е. Голямата порасне, на мама да прилича принцеса, мама да милува, ти да целува Алекса. Голяма да порасне, на мама да прилича принцеса, мама да милува, ти да целува Алекса. Айде, Алекс, оригинално, брати! Yes! Европейски прес за точки. Яша? Жека. Ecco soldi miei non vedono, ci sono barricate. Ecco soldi miei non vedono, ci sono barricate. Ecco soldi miei non vedono, ci sono barricate. Soresko şakır yalla, yaşarı şakır. Bir zaman da neyse. Yaşa. Що имаш много пари, всички те обичат. Разбери,
всички те обичат, това го разбери. Щом имаш много пари, всички те обичат, разбери, всички те обичат, това го разбери. Какво са ми винове, че съм най-богат. На здраве от шефа на оркестра, на здраве най-вече на семейството, да са живи и здрави, много здраве, щастие, късмет и 3 милиона евро за авторитет им желая. Оригинално! Я шака, брати! Щастливия Пашко! Наша! Специално и за най-щастливите родители, за татката Залевска специално. Яша! Още 20 европейски точки от татката за принцеса Алекса и за принцеса Тея специално! Още 10 точки, още 10 точки, няма ви поздрави! За принцеса Алекса специално и за нейните наградни зрители и за принцеса Тея специално. Ясно прима! Още 10 точки. Нещо башко да направи, колеги. Нещо башко.
yapar. Specijalno za Alex Kupanara. Još Alex. Продължава за началника Анатолий, за началника бе, брати. Ключика продължава генерално. Айде, началник.
За Кръстника специално! За Пламен и за Симона, за най-готините кръстници специално! Добре дошли, добре дошли! За кръстницата! И така, соло. Хецега продължава от кръстниците за принцеса Алекса специално и за нейните прекрасни родители. Айде, Крис! За генерал специално, за Кръстника! Ясно, генерале! 20 точки! Още жива! Още 20! Още 20! Наздраве, наздраве! Наздраве, Беро! Айде, Беро! Само! И така поздрава продължава от Ако специално! Организатора, най-добрият организатор! Левски оригинално! Всичко си имаш без скопи, здрави късмети, много пари. Твоето богатство са твоите деца и твоята хубава жена. Всичко си имаш без скопи, здрави късмети, много пари. Твоето богатство са твоите деца и твоята хубава жена.
Здрави късмети, много пари, твоето богатство са твоите деца и твоята хубава вечера. Всичко си има, честно дей. Здрави късмети, много пари, твоето богатство са твоите деца и твоята хубава вечера. За кръстника специално, за генерала Лак. За най-готвите кръстници! Късата ти къса, парите ти пари, колите ти коли, най-богатия си, близки пари. За Крушуна Релакс специално са пустовците делин-дела. Дай се, дочки! От дядо Тодор завява кръстника с Владимир оркестър. Айде, очаквайте включване. С едно тракийско изпълнение кларинита за кръстника, за кръстницата, за магата Алекса, за нейните прекрасни родители, за всички гости, които са ги уважили. Поздраве от дядо Тодор. Най-вече за кръстника и за магата Алекса специално. Сам пиш. Дядо Тодоре поздрава с кръстниците, за малката Алексия и за нейните родители.
Лали, в случай добре дошъл. Яша, Лали, Яша! Сърдечното пътуване от Лондон до тука. Ехе! Бъде си взеш пицата. Как ще влезе? Извикай кларнетист, чакай. Чакай, ние плаши бяга. Да я взема с да ходим. Не, той трябва да е тил. Алекса, какво да се разрива? Докато излезеш навън, я ще взема 6. Чакай, стой. Виж, мамо, виж. Виж огледалото. Виж огледалото. Ку-ку. Ку-ку. Зеле. Ку-ку. Маймуна зеле. Ку-ку. Те, ела тука. Викай Наси, ма. Викай го, баба. Ще се обърна. Айде, кажи Наси. Викай ги, ма. Те я вари от съслицата. А, така. Много си хубава. Я спала тука. Пляскай, мама. Принцес. Айде, кръстник. Браво. Прилести ти я взимай. Дай, я дигаш нагоре, взимаш и излизаш. Плескай, мамо, ръчички ти, бебе. Айде, живай здраво, кажи. Айде, Браво, взимай. браво. Айде. Браво! Аплодисменти за кръстника!
продължаваме на хубаво хлопце. Браво, колеги! Поздраве за вишневницата, с най-красивата принцеса. Супер! Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешителю души истинни, и же везде си все исполняя сокровище благих и жизни подателю, приди вселися в ней, очисти от всякие скверни, и спаси, блажи души наши. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наш. Свети, посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже си на небесах, да светится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и устави нам долги наши, яко же и мы уставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе Бог восия солнце правды, Христос Бог наш, просвещае сущия во тьме. Веселися и ти, старче праведни, приеми во обятия свободителя душ наших, дарующ го нам воскресение. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Вечни Владико Господи, който си сътворил човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за живот вечен, после като отпаднал чрез греха не си го презрял, а си уредил чрез въчеловечването на Христа Твоего, спасението на света, сам Ти приеми в небесното си царство и това свое създание, Алекса, като го избавиш от робство на врага, отвори очите на ума й, за да сие в нея просветата на Твоето Евангелие, привържи към живота и светъл ангел, който да избавя от всеки замисъл на врага, от лоша среща от плотници демон и от лоши привидения, изгони от нея всеки лоши нечист дух, който е скрит и се е загнездил в сърцето им, дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение и всяко користолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научване от дявола. Обърнете се назад на пълната представа. Кръстник ти отговаряш вместо Алекса, аз ще ти казвам как. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, от всичкото му служение, и от всичката му гордост? Кажи, отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох се. Обърнете се на изток към мен. Съчетавате ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетавате ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетавате ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетахте ли се с Христа? Съчетах се. Съчетах се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него като в Цар и Бог. Вярвам в Него като Цар и Бог. И се поклонете. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който от Отца първи всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, роден, несътворен, един същен от Отца и чрез Него всичко е станало, който заради наш човеци и заради нашето спасение, слезе от небесата и се отлучи от Духа Святаго, и Дева Мария и сам човек, и бе разнат за нас греховните делата и страдания и погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата и си отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланим и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците,
в една света съборна и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Покланям се на Отца и Сина и Святаго Духа, единосъщна и неразделна Троица, благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Заповядайте с мен напред. Благословен си, Христе, Боже наш, и же премудрило ти явле, ни со славим Духа Святаго, и те ми уловле вселенную, человеколюбче, слава Тебе. Благословенно е царството на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, и във вечни векове. Амин. С мир на Господа да се помолим, за мира свише и за спасение на нашите души. На Господа да се помолим, за мира по целия свят, за благопреуспяване на светите Божии църкви и за обединението на всички. На Господа да се помолим, за този свети храм и за уния, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий. На Господа да се помолим, за да се освети тази вода чрез силата, действието и слизането на Святаго Духа. На Господа да се помолим, за да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово. На Господа да се помолим, за да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица. На Господа да се помолим, за да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила. На Господа да се помолим, за да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда. Господу помолим си я, защити, спаси, помилвай и ни запази, Боже, със Твоята благодат, като си спомним с всички светии, пресветата, пречиста, преблагословенна, славна Владичица наша Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други го и целия си живот на Христа Бога да предадем. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбиви и царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюбиви и царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюбиви и царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. И дай благодата на изкуплението, благословението на Йордан. Направи я извор на нетление, осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от болки, гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломислещия създанието Ти, защото призовах чудното, славно и страшно за враговете Твоеме, Господи, да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Ако спите цялата къса. Да, добре. Ако ваше глава.
Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идваш на света, сега и винаги и во веки веков. Амин. Помазва се семейна радост за телесно здраве и душевно спасение Божията рабиня Алекса. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Парфюмче слагай. Парфюм, мамо, парфюм. За изцеление на душата и тялото. Много вика. Виж тази. За да слуша вярата. Къде е? Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Кръстника, освободи се от свещичката, вземи кърпата. Айде, има тук. Кърпата му бе. Няма да стане чак толкова, няма изцеление, бой се. Айде, булката да. Айде, чип-чип, ама виж, чип-чип. Кръщава се Божията рабиня Алекса в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин. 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 Браво, браво. Си много лъскаво беше, направим водата лъскаво. Браво на Алекса, браво. Айде при кръстника. Браво! Давай, така. Да ви ръкомажеме. Християнка, вече християнка. Ти я плачеш с къса, знаеш, че кръстната не кръси като Ай, сега държа да я мажа. Кръстните сега да ми ръкомажем, защото това е много важно. Парфюмче? Да, сега виж как мириш. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Айде, буските. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Дай кръчете. Изкрихме. Печат дара Духа Святаго. Амин. Айде, прическа да направим и сме готови. Я, имаш кутия. Постригва се Божията рабиня Алекса в името на Отца. Амин. Къде си? И Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин. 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 Опа, извинявайте се. Прибираме. Сега ще приберем. Твърда надежда за спасението, непосрамено упование във вечния живот. Сам Ти, Господи Исусе Христе, дай този кръст да бъде знамение страшно и крепко срещу всички видими и невидими врагове, да прогонва и отбива всички дяволски козни и примамки, а на Твоята рабиня Алекса да бъде мощна закрила, утвърждение във вярата, подкрепа на надеждата, победа в борбите и за успех във всички добродетели. Защото Ти си изворът на освещението и щедър подател на всички блага, и на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Освещава се това кръстно знамение с българата на Пресветата Душа чрез кръстна неща и светя на вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Вие ще участвате ли в Да. Да.
Както бяхте, така се продължи. Да, отзовно. Дай ме Кръстни се заставайте като кръстника. Сега ще обиколим един път около Светия купел, на всяка страна спираме и се покланяме един срещу друг. Започваме. Елици, во Христа крестисте ся, во Христа облекосте ся, алилуия. Елици, во Христа крестисте ся, во Христа облекосте ся, алилуия. Елици, во Христа крестисте ся, во Христа облекосте ся, алилуия. Ще се чете и Светото Евангелие от Матея, да внимаваме. В онова време 11 ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Иисус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи, Исус заговори и им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята и тъй. И идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Оправдана си, просветена си, осветена си, умита си с името на Господа нашего и Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Ти, Алекса, се кръсти, ти се просвети, ти се освети, ти си миропомазан в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Кръсти, това е кръста. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Иже во Йордане крестити се изволеви от Йоанна нашего ради спасение Христос, истинни Бог наш. Молитва ми пречистия и пренепорочная светия своя Матере, иже во светих Отца нашего Николая, архиепископа Мирликийского чудотворца. И всех светих помилует и спасет нас, яко блаки и человеколюбец. Амин. Молитва ми светих Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Благоденственно е и мирно е житие, здравие же и спасение, и во всем благо е поспешение. Подаш, Господи, новопросветенне рабе Твоя Алекса, възприемници и родители, всем празнующим празник сей, и сохрани, Господи, на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета. Драги родители, кръстници, честито ви светото таинство кръщение на Алекса. Това е първото таинство, което се извършва в Светата ни православна църква за очистване, отмиване от първородния грях и преощаване към лоното на Светата ни православна вяра. Чрез трикратното потапяне в Светия купел, в светената вода и чрез светото таинство миропомазание, Алекса стана един нов достоен член на нашата Света православна църква и получи своя ангел-пазител, който винаги ще закриля през живота. На всички вас поднасям честитката на Светата ни православна църква. Нека Божието благословение, мира и любовта да бъдат винаги над нея, а вас и във вашите домове. Да ви жива и здрава, да се гледате с мир и Бога. Божието благословение да на вас. Една такава, тази бялата и тази. И да ти Moje srdce, moja dusza, zrnicy me w oczy, ty mi si moja cwiat. Moje srdce,
Мале принцеса, мале, че си хубава, като Искам те до мен, всеки миг и всеки ден, във всяка точка на света, да сме само двамата. И така ме промени, любовта ми подари. Извън в очите ми, отворя сърцето ми, мое сърце, моя душа. Моя цвят, мое сърце, моя душа. За месец слънцето изгряло сутринта. Тука ме промени, любовта ми подари. Извън в очите ми, отворя сърцето ми, мое сърце, моя душа. Зеленците в очите ми си моя цвят, мое сърце, моя душа. За месец слънцето изгряло сутринта. Мое сърце, моя душа, зениците в очите ми си моя цвят. Мое сърце, моя душа, за мен си слънцето изгряло сутринта. Белото сиян, мия като сиян, от тук чае камера.